Здравейте! Секунда само да споделя лайфа в чата на екипа ми и започвам да ви приказвам, защото има много интересни неща за споделяне и дори да стана късно, не знам дали има спящи вече по това време, но нямах търпение да изляза на живо и да ви кажа какво научих днес. Така че това планирам да направя, само да шерна лайфа. Не би гледайте косата, че е като на луда, но тук ще излизам от банята и още мокричка. Но, както обичам да казвам, не съм мис модел, обичам да споделям интересна информация. Така. Шерна го в чата. Добре. В групата, а после като приключим. Как сте? Приготвите ли се за празниците? Аз не особено, но ми е по-вълнуващо да чуя годишните отчети от различните компании, в които участвам. И всъщност днешния лайф е точно с такава идея. В няколко минутки да мога да ви споделя какво всъщност се каза днес на годишния вебинар и говоря по-конкретно за компанията Dylan Mirror, която е за производство на смарт огледала или както ги наричат интелигентните огледала, където човек може да вижда не само предната част на тялото си, а и гърба си, както и косата и така нататък всичко, целият гръб, цялата задна страна на тялото си. Което се очаква да бъде една супер водеща иновация през следващите десетки години, защото всъщност стандартното огледало не е усъвършенствано през последните десетки, да не кажа дори стотици години. Останало се едно и също и в момента с тази компания се планира да се направи такава иновация, която наистина да стане супер модерна в следващите години. И преди да ви разкажа новините, това беше основното, което исках да ви кажа, за какво всъщност прави самото огледало, както и че компанията е стартъп, те първа набира финансиране. Знаете, че аз се занимавам с няколко такива компании, които са стартъпи, те първа се развиват в момента. Когато инвестираме в тях, ние имаме правото да получим дялове от тях, съответно процент от компанията и след време ще получаваме процент от техните печалби. Видях, че вече имаме хора на живо, така че влизам в детайли и започвам да ви разказвам какво съм се записала. И да, ще си чета записките, защото не искам да пропускам нищо важно. Уебинара днес беше на руски, на английски и на френски. Аз говоря по-малко от всички, английски е най-много, но ви направих едно обобщение да ви разкажа на български, защото знам, че има хора, които най-много съответно така се разбират. Обобщението какво се е случило през последните няколко дни, седмици и така нататък е, че собственика на компанията, създателят Васили Дилан, беше в Китай преди около 10 дни, където е провел много срещи с компании за различни компоненти. Знаем, че смарт огледалото има нужда от най-различни компоненти, като екрани, като камери и така нататък. Провели са се срещи с различни компании и в крайна сметка е стигнал до заключението, че се харесват две отделни компании, като в момента подготвя договорите с тях и съвсем скоро ще бъдат сключени. Едната ще доставя камерите, като камерите ще бъдат и безкабелни, и кабелни, зависи кой какво иска и за какво ще използва самото огледало, а втората компания ще доставя екраните. Като, да, частите ще бъдат от Китай, но ако сте запознати в детайли, в Китай няма само лоша стока, доста често това е, което се зарежда в България, но китайците всъщност произвеждат и изключително качествена стока, ако съответната такава бъде поръчана за хубава цена и съответно се оценява нейната изработка. След като тези части бъдат направени, те ще бъдат доставени на мястото, където ще се произвеждат нашите огледала. При старта на производството имаме вече сключени договори с инженери, които ще наблюдават целият производствен процес. И, тадан! Най-интересната част е всъщност къде ще започне производството и кога. Това е въпрос, който всички ме питат, макар че компанията е изключително нова. Тя започна финансирането си през януари 2024, ако не се лъжа, или декември 2023, нещо такова. Вече една година се развива и все пак за стартъп това е нова компания, но, както винаги, хората се питат, добре, кога ще започнат да се произвеждат.
Та отговора на този въпрос е още през януари 2025. В момента се обсъждат условията по договора за началото на производство, но в момента вече се обсъжда такъв договор и то е с фирма Захер Араб, която се намира в Абу Даби. Те там ще ни дадат 13 000 квадратни метра, част от завода, където ще започне производството на нашите смарт огледала. Може да ми кажете, ако говоря много бързо, но когато се ентусиазирам, обичам да говоря много бързо. На тези 13 000 метра ще може да произвеждаме едновременно до 1000 огледала, което си е доста впечатляващо и съответно ще започне продажбата на огледала още през следващата година. Така. Я да видим следващото. Така и така съм тръгнала да ви говоря за тази точка. Освен производството, ще започне и продажбата на огледала, като в момента компанията е концентрирана върху това да се направи нов сайт, който ще бъде специално за продажба. Т.е. клиентите да могат да влизат директно в сайта и да си поръчват съответното огледало, като там могат да изберат дали това огледало да бъде за фризьорски салони, което е по-специфично продълговато и си има една външна камера, която буквално снима задната част на главата ни, за да може хората да се видят прическите, дали да бъде голямо огледало за фитнес, дали да бъде огледало, което да бъде конкретно за различни магазини, за козметика, за дрехи и така нататък. Там хората ще могат да влизат директно в този сайт и да си поръчват огледало в конкретен размер и с конкретна функция. Така че това също очакваме да стане през 2025 година. Така че всички хора, които ме питат постоянно, аз не искам да инвестирам, искам да си купя огледалото, ще може да го направите след някой друг изминал месец, когато сайта за продажба бъде завършен и съответно сме започнали производството. Така. Защо започваме в Абу Даби? Защото това беше всъщност договора, който най-много се обсъждаше през 2024. Съответно проведоха се най-много срещи. Този пазар е изключително интересен. Всички знаем, че в арабските емирства са най-големите иновации в света в момента и за това компанията иска точно да се концентрира върху него пазар за начинаещ, макар че има още десетки държави, които имат интерес да има производство и в тяхните държави, като тук се записах само няколко, тъй като ми говориха много бързо. Така че съм се записала няколко държави и това са Нова Зеландия, Русия и Франция. Всъщност той изброи около 10, но тези съм си записала. В тези десетки държави, които имат интерес да има производство и там, в техните заводи, ще започнат да се обсъждат договорите през 2025 година. Това, което Васили каза, е, че в момента работим най-много върху договора ни за Абу Даби за старт на производство и когато самото производство там е започнало, има продажби и вече всичко е готово, стъпка по стъпка ще започне да работи и с други държави, съответно, логически, за да не се оскъпява толкова доставката. Защото ако примерно от Европа си поръчам огледало от Абу Даби, то най-вероятно ще платя доста голяма доставка, тъй като това е нещо чупливо, внимателно трябва да се транспортира и разстоянието си е голямо. Така че когато започнем да произвеждаме и на други пазари, това ще бъде още един плюс за нас и съответно много повече печалби на компанията. И както знаем, в Русия вече имаше няколко срещи с най-голямата фабрика за производство на огледала в Русия и тъй като Русия в момента е под всякакви регулации, заради това, което се случва там, без да го споменавам конкретно, в момента няма право Русия да взема стоки от други държави. Но ако се изключи съответния договор за франчайз и производство на огледала в руски завод, то тогава ще може да се хване и целият руски пазар, което съответно е и част от плана на компанията за 2025 година. Така, продължавам напред с интересните новини. Вижте колко бързо ви ги казвам. За 15 минутки ще ви съкратя вебинар, който беше 1 час. Така, следваща точка, важна, е кога ще имам дивиденти. Любимия въпрос на абсолютно всички хора преди да инвестират, след като инвестират и през всеки изминал ден, когато се сетят. Всички питат кога ще има дивиденти. Компанията каза, че в момента разработва PDF файл, в който подробно ще обяснят точно какъв процент от компанията ще отива за какво направление.
понеже сме на франчайз, ще има процент, който ще се плаща на завода за това, че им използваме завода, техниката и така нататък. Та в този PDF подробно ще е описано какъв процент от компанията ще се разпределя за дивиденд, по какъв начин ще се калкулира и колко често ще се изплаща. Защото няма никаква логика този дивиденд да се изплаща всеки ден. По принцип, компаниите, които изплащат дивиденд, си избират дали дивидендът да бъде изплатен на 3, на 6, на 9 месеца или годишно. Та Васили ще реши това всъщност как ще се разпределя и ще ни го кажат в този PDF документ, който в момента разработват и ще ни го дадат до началото на януари. В момента го разработват. Буквално може в следващите дни да е готов и те ще го публикуват. Съответно аз също ще го публикувам и ще ви го изпратя, за да може всеки да си прецени и да си сметне съответно с дяловете, които притежава, какъв процент от дивидента ще получат и съответно дали искате да си увеличите още дяловете или не. Така. Следваща точка. Колко пари са били привлечени през цялата изминала година от началото на финансиране на проекта и това са 565 980 долара са били привлечени като инвестиции. Тези пари съответно са използвани за всякакъв вид разходи на компанията, патенти, изложения, първите няколко огледала, които бяха създадени, компонентите за тях, хората, които работят за тях, съответно инженерите, съпорт, наем на сайта. Знаете, че сайта доста прилича на сайта на Ветер и това е защото всъщност те наемат платформата на Ветер и за това нещо съответно изплащат всеки месец такса. 10% от привлечените инвестиции отиват за буквално наем на инвестиционните платформи и все пак това е доста по-евтино, отколкото да се плати на програмисти, да разработват изцяло нови сайтове, да се включват изцяло нови договори с различни компании. Под различни компании имам предвид Visa, Master и така нататък. Тези неща отнемат доста пари и съответно време, договори, които трябва да се изключат, сайтове, които да се разработят. Ако сте били с мен от самото начало, когато компания Ветер стартира, знаете колко години всъщност бяха необходими сайта наистина да работи като хората, всички бутони да работят, плащанията да се минават без проблем, буквално бонусите, рефералните да се превеждат, защото имаше период, където някой инвестира и не ти се показва бонуса и трябваше да следиш всичко супер внимателно. Та, в крайна сметка, след няколко години вече сайтът е изключително разработен и затова и в момента се дава под наем на други компании, една от които е Dylan Mirror. Така. Финансов отчет, понеже всички доста често питате за това, къде точно отиват парите, които влизат за инвестиции и всъщност е изключително удобно направено за всички инвеститори, тъй като фирмата е доста публична, буквално всеки човек може да си влезе в сайта, да отиде на раздел Financial Report и да види всъщност къде отиват парите, които се инвестират, за какво точно и как. Така. Между другото, този отчет е и месечен, и годишен, така че буквално всеки може да се го разгледа. Ако влезе в началото на януари, буквално ще види годишния отчет. Така. Какво още е направено през 2024 година? Патенти в над 80 страни за една година. Това е изключително впечатляващо. Не знам дали сте били в други компании, които са технологични стартъпи, но ако сте били в такива, то вероятно знаете, че това е най-важното нещо, когато говорим за технологичен стартъп. Тази компания да бъде патентована, за да може съответно технологията да не бъде открадната. Така че Dylan Mirror също като някои от останалите технологични компании се концентрираха точно върху там, но понеже почерпиха опита от други такива компании, то те се фокусираха изключително много на патентите през първата година на своето създаване и това са буквално над 80 патента за една година. Изключително впечатляващо. Допълнително си има и PST документ, който е международно право на защита на изобретението, който важи 20 години, така че буквално изобретението вече е защитено в целия свят, няма как това нещо да се копира. И имаме срок от 20 години да се подадат патенти във всяка една държава. Не знам дали съм ви говорила преди за патентите, това си ми е една любима тема, която много обичам да разтягам, но накратко, когато се подаде заявка за патент, трябва да се отиде лично в Министерството на всяка една държава,
да се подаде заявка за патент, която е разделена на 8 различни стъпки до придобиване на финалния патент. Та, когато се подаде този патент, изобретението вече е защитено, но буквално трябва да мине този период, за да се получи финалното одобрение. Има си един номер, който е на документа за патент, така че буквално всеки един човек, който се съмнява, защото редовно има такива, всеки човек, който се съмнява, може да види този номер и да влезе в съответното министерство за патенти във всяка една държава и да провери този номер, да види патента на каква стъпка е и съответно да се убеди в неговата действителност. За да разберете този номер, може да влезете директно в сайта и в началната страница на Main Information за проекта може да цъкнете на флага на всяка една държава, където вече има подадени документи и буквално да изтеглите директно документа, който се е за подаване на патенти. Така, преди да навляза в повече детайли за това, продължавам напред, тъй като това си е нещо, което постоянно се разказвам. Та продължавам с какво са направили през 2024, освен патентите. Компанията присъства на няколко изложения, включително изложението VTEX, което се проведе през октомври или ноември, ще ви излъжа. Там беше изключително впечатляващо, тъй като самото изложение беше в Дубай и там бяха някои от най-известните компании, които ще станат популярни в следващите години. Честно казано, аз имах 4 различни проекта, в които съм инвестирала, които бяха на това изложение, така че това също е доста впечатляващо. Съответно, изложението можеше да се види самото огледало, то беше изложено там, имаше редица клипчета, които след това излязаха, публикации, репортажи, че хората са изключително впечатлени и им харесва използването на огледалото. Имаше хора, които буквално казаха, не знам как съм живяла до сега без такова огледало, защото е изключително полезно, особено за дамите, които обичат постоянно да се наблюдават от всички страни на тялото, без да се въртят като гламови. Така, продължавам напред с информацията, приближавам края, така че няма да ви дърдоря още много време, ще ви оставя да се подготвяте за празниците. Така, следващата точка е нещо, което Василий обсъди и всъщност беше защо първоначалният план на компанията се е променил. Тъй като ако сте слушали мои лайв клипчета преди година, то тогава се обясняваше навсякъде, съответно и аз това съм казала, защото това съм чула, е, че идеята на компанията е първо да се патентова и след това да започне компанията да продава само франчайзи, без да участва в всъщност в самото създаване на огледалата и в тяхната продажба. Но след като Василий е видял лично какъв всъщност интерес има към огледалата и как хората постоянно питат за крайния продукт и това, че всъщност инвеститорите в проекта могат да получават много повече дивиденти от това ние лично да произвеждаме и продаваме огледалата, от това да има просто франчайзи, е решил да настъпи малко повече на тази стъпка. Така че това беше нещо, което обсъди в този вебинар, че всъщност идеята на компанията малко се променя и вече не сме фокусирани само на продажбата на франчайзи, а и на лично произвеждането и продажбата на такива огледала. И затова съответно и сега ще направим наш собствен сайт, където всеки човек, който се интересува, може да влезе и да си поръча това огледало. И да си го има дори в къщи. Така. Въпрос, който аз всъщност зададох, беше колко всъщност ще струва такова огледало, тъй като ако живеем в Америка, в Азия, в Европа или където е било на различни точки по света, всъщност знаем, че цените на даден продукт са доста различни и всъщност аз зададох въпроса колко всъщност ще струва едно такова огледало и съответно ми беше отговорено, че цената ще бъде много различна в зависимост от това кой всъщност колко голямо огледало иска и дали иска просто да си го ползва вкъщи да се оглежда или дали иска супер огромно огледало, което буквално да взема цяла стена във фитнеса, за да може когато тренираме, буквално да виждаме гърба на тялото си. Тези, които тренират, знаят колко е хубаво всъщност това. Това ми беше любимото нещо, когато тренирам гръб, да мога да си виждам гърба и
ако сте тренирали, знаете колко трудно е това. Буквално трябва да застанете между две огледала, за да може да виждате гърба си. Та с тази технология ще бъде толкова по-лесно, когато се тренира. Та, Василий е направил проучване и е видял, че всъщност огледало, примерно в барбършоп, струва $3000. Така че нашето огледало с такава големина ще бъде горе-долу такава цена, а съответно огледалата, които ще бъдат за домашна употреба, ще бъдат по-евтини, но сайта ще предлага и вариант за купуване на изплащане, което също е доста добре. И си представете, че ако всеки един фризьорски салон има такова нещо, то ще може да привлича много повече и интересни клиенти. Така, я да видя дали съм си записала нещо друго. Последното нещо, което съм си записала, са всъщност промоциите, които в момента са активни, тъй като не винаги хората знаят за тях. Тъй като компанията все още е в стартъп етап и все още й трябват пари, в момента пуска промоции. Знаете, че компаниите изобщо не обичат да пускат промоции и промоциите се пускат буквално само тогава, когато им трябват повече пари на куп. И в момента има 2 нови промоции. Идеята за тях е, че на компанията й трябват пари за части. За да започне това производство с 1000 огледала едновременно в началото на 2025, то на компанията й трябват пари на куп, за да може да поръча части и да започне бързо производството в завода. В момента са активни няколко промоции. Едната е до края на годината и това е за всички хора, които закупуват нови пакети за минимум $500. Когато се инвестират $500 в компанията, освен стандартните дялове, които си получавате в пакета и ставате със собственик в компанията, то участвате и в томбола за iPhone 16, като един билет за томболата е с пакет $500, съответно ако имате пакет от $1000 са 2, ще кажа етикета, вече изперквам, са 2 билета за томболата, ако имате пакет от 1500 са 3 и така нагоре. Тази промоция е активна от преди буквално 2-3 дни до краят на тази година, така че това се води коледно-новогодишна промоция и всички, които участват в момента в нея, участват в томболата за този iPhone 16. Освен тази промоция, вчера компанията обяви още една промоция и това е промоцията, която всъщност повечето хора им е по-интересна, тъй като, нека да сме честни, iPhone всеки може да отиде в магазин да си купи, но дялове от стартъп проект, веднъж ако изтървем влака, после ще е много трудно да придобием толкова много дялове. Това, което е активно в момента, само да видя до кога, до 19 януари е активна тази промоция, малко по-дълга е, но пък моят съвет е, ако искате да участвате и в двете промоции едновременно, то го направете до нова година. Ако съответно пък този iPhone изобщо не ви интересува, то може да участвате само в промоцията, която е до 19 декември и тя е за бонус дялове. Тоест, ако си купите пакет между $100 и $500, то участвате в промоцията плюс 50%, т.е. дяловете, които са за $500, плюс 50% бонус. Тоест, ако трябва да съм малко по-директна, ако не се лъжа, не помня колко са точно, но в момента за $500 са около 300 000 дяла и ако си закупите този пакет до 19 януари, то ще получите плюс 50% дялове, т.е. плюс още 150 000 дяла безплатно. Така че може да се възползвате в тази промоция. Условието е, че трябва да бъде пакет, който да бъде изплатен наведнъж. Т.е. не се броите в промоцията, ако изплатите днеска $100, утре $100, от други ден $200 и така нататък. Трябва да бъде в едно единично плащане. Като това също може да бъде и стар пакет, който имате на изплащане. Примерно, ако имате, пакет $3000 и изплатите няколко вноски едновременно, като това е над плащане над $500, буквално. Между $500 и $1000 бонус дяловете са плюс 100%. И всички пакети от $1000 нагоре, бонусните дялове са плюс 200%, съответно, което е най-логичното нещо да се направи, защото плюс 200% са изключително много дялове. Така че това е нещото, от което аз бих и най-вероятно ще се възползвам до 19 януари, макар че най-вероятно би го съчетала с новогодишната промоция.
Това е нещото, от което може да се възползвате. Пак казвам, може да се споделяте информацията. Ако компанията ви е станала интересна и съвсем случайно пък мяркате този лайф, никога не сте чували нищо от мен или от някой друг до сега за тази компания, то може да ми пишете и да ви дам повече информация за нея. За тези, които вече са участници и собственици в компанията, то честито, доста добре се развиваме и съвсем скоро ще си получим и дивидендите, нещо от което всички очакваме. Макар че аз всъщност повече очаквам да започне старта на производството и може би ще си направя едно пътуване до Абу Даби, за да видя самото производство и съответно да ви го покажа, защото се е доста впечатляващо да участваме в компания, която тепърва започва да се развива и да стигнем буквално до етапа, където започва старта на производството и да може да отидем на място и да покажем и финалния продукт, и продажбата, и всичко такова. Да, няма да ви губя повече времето. Това беше основната информация, която исках да ви кажа. Ако имате нужда от повече информация, всъщност в описанието на това видео има линк на компанията и може да влезете, да разгледате основната информация, да си направите регистрация. Ако искате да станете съсобственици в компанията, съответно може да инвестирате и да получите дял от нея. Съответната логика е една и съща навсякъде. Колкото повече дялове имате, съответно толкова по-голям процент от компанията притежавате и толкова по-голям дивиденд ще получавате в бъдеще. Това се е буквално както във всяка една съществуваща компания до сега в света и в тази. Съвета, който бих дала е умните инвеститори инвестират преди всички останали и придобиват буквално компаниите преди те да станат популярни, за да може да притежават голяма част от съответната компания. Това, което аз съм и все още бих правила, е да придобия милиони дялове от такива компании, за да може когато се развият, дори това да отнеме няколко години, аз да си получавам много добър пасивен доход в следващите десетки години. Защото едно е да се пенсионираме на 70 с 300 лева пенсия, друго е да се пенсионираме на 30 години с много голям процент от компанията и от печалбите на компанията, дивиденд, който ще се ни идва постоянно. Без да ви губя повече време, пожелавам ви страхотни празници и съм на среща, ако имате някакви въпроси или имате нужда от повече информация, видеа, снимки, разговор, кой от каквото има нужда, може да ми пишете. Не отговарям веднага, но отговарям в най-кратък срок, до 24 часа отговарям. Така че може да ми пишете и ще ви изпратя повече информация. Отново пожелавам ви страхотни празници и съм на среща, ако имате някакви въпроси. Чао, чао и приятна вечер!